Подновяването на проучванията на Варненският халколитен некропол през 2021 година дава възможност за попълване на много нова информация за културата, населявала тези земи преди хиляди години, коментира ръководителят на разкопките Владимир Славчев. Той посочи, че за двата археологически сезона са проучени нови 15 гроба, част от които са били разрушени. Находките от миналата година в момента са изложени в експозиция в археологическият музей, а от приключилите преди дни тазгодишни проучвания те първа трябва да бъдат обработени. Има сечива, уръдия на труда, има бойна брадва, една от рогов, от рог на елен, керамични съдове, от медно длето има от металните находки. Общо взето един стандартен набор на обикновените жители на тогавашните околности на Варненските езера. Ако очаквате гроб номер 43, не дайте да очаквате центъра на некропол и прочее. Такъв уникален комплекс не вярвам да се появи в следващите десетилетия, може би столетия и хилядолетия. Благодарение на подновяването на разкопките на некропола и събраните нови материали, се очаква да бъде намерен отговор на някои въпроси, част от които са поставени преди десетки години. Включително дали има родствени връзки между погребаните в некропола. Ясно е, че част от тези гробове са и манярски интервирани още през каменоменната епоха и това е причината да нямаме чак толкова много находки в една определена негова територия. Другия важен момент е, че благодарение на това подновяване имаме нов материал, който може да бъде и е изследван генетически, за да бъдат установени връзките между хората, които са погребани в некропола. Най-новите данни от проучванията ще бъдат представени на започващата на 3 ноември международна конференция, посветена на 50-та годишнина от откриването на некропола. В нея участват учени от 6 държави. На форумът ще бъдат представени над 20 доклада по различни теми за културите от каменно-медната епоха.